В едно семейство всеки е различен. А ние в Пощенска банка имаме решение, което работи за всички. С новата програма Моето семейство лесно получаваш повече предимства, докато банкираш. Програмата се адаптира според потребностите на твоето семейство. Колкото повече услуги избираш, толкова по-изгодна става тя. Какви продукти и услуги да ползваш по програмата, решаваш ти, като месечната такса остава непроменена. С нея можеш да спестиш средства, да спестиш време, да получиш допълнителна защита. С какво се отличава нашата програма? С нея получаваш разплащателна сметка с дебитна карта и добавяш още една за член от семейството. Ползваш по-добри лихви за жилищен, потребителски кредит и овърдрафт. Разполагаш с атрактивни лихви по депозити и детски влог. И това не е всичко. Теглиш безплатно от всички банкомати на банката в страната. Какво повече от това? О да! Нека ти помогнем да спестиш време. Банкирай онлайн където и да си, по всяко време. Забрави чакането на опашка и плащай битовите си сметки автоматично с универсален платец. А сега нека добавим и още нещо. Спести грижи на семейството си в непредвидени ситуации. Вземи 100% отстъпка от премията по застраховка защита на сметките в домакинството, както и специална отстъпка при сключване на застраховка защита на семейството. Така че ако искаш да оптимизираш семейния бюджет и да планираш бъдещето смело, избери програма Моето семейство и спести над 100 лева годишно от такси по банкови продукти. Добави за всеки член на семейството по нещо. Програма Моето семейство. Избери своята програма. Ползвай повече предимства.